Добър вечер! Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте по-важното от деня. Близо от 2 милиарда лева данъци е събрала Националната агенция за приходите Варна през миналата година. Варна почете 119-та годишнина от кончината на капитан Петко Войвода. Програмата за Международния музикален фестивал Варненско лято започва още през март. Близо 2 милиарда лева данъци е събрала Националната агенция за приходите Варна през миналата година. Само за териториалната Варненска дирекция приходите от просрочени данъчни задължения са с 20 милиона повече. Това отчете пред медии ръководството на агенцията. Въпреки промените в структурата на НАП Варна, агенцията отчета успешна година. През 2018 НАП е събрал близо 2 милиарда лева данъци, 15 милиона лева са внесени на посттерминали. Доброволно внесените данъци са близо 87%. Това знаете ли какво означава? Това означава, че нашето общество се е дисциплинирало. И е вече, как да кажа, фискално грамотно. Може би най-големият ни успех е това, повишение на този процент на доброволно внесените данъци. Все още имаме какво да учим. За териториалната Варненска дирекция приходите от просрочени данъчни задължения за миналата година с 20 милиона повече, каза още Милена Колева и допълни, че един от най-големите длъжници трябва да внесе 6 милиона лева данъци. От началото на данъчната кампания до сега са подарени 3800 декларации, 890 от тях по електронен път. Новости тази година са, че за облекченията, които могат да бъдат ползвани от млади семейства и от семейства с деца и деца инвалиди, не се изисква да се подава декларация от съпруга или съпругата за това, че няма да бъде подадена декларация да иска възстановяване на тези данъчни преференции. Променя се и реда за облагането на паричните предметните награди, тези, които не са хазартни, като те ще бъдат облагани при източника. Докато до сега се облагаше самото лице, сега ще бъдат облагани при източника. През миналата година доброволно са коригирани над 11 милиона лева декларирани данъци, каза Ваня Димитрова, директора на дирекция Контрол. Броят на ревизионните производства спрямо 2017 е по-нисък, заради въвеждането на новия подход на данъчната администрация за доброволно деклариране и коригиране на грешки. По отношение на лятната кампания в обектите на почете. За периода юли, август са извършени над 5700 проверки, при които са установени 250 нарушения. Основните нарушения естествено са за разлика в касовата наличност. При 40 имаме установено неиздаване на фискален бон и в 6 обекта са установени липса още на фискално устройство. Високи рейтингът на агенцията, което говори, че НАП Варна администрацията с най-висока форма на доверие в обществото, добави Милена Колева. По думите, през тази година идеята е да се залага на креативността и да се поставят нови предизвикателства и цели. Агенцията вече разполага и с софтуер за жестомимичен превод за улеснение на глухонемите граждани. До дни предстои затваряне за движение на част от булевард Цар-Освободител в района на ВИК Варна. Директорът на Общинската дирекция инженерна инфраструктура и благострояване Петър Гърбузов заяви за медийна група Черноморе, че това се налага заради довършване на кръговото кръстовище, част от новия булевард Васил Левски. Това ще принуди шофьорите да използват обходни маршрути. Много линии на градския транспорт във Варна също ще бъдат променени, а всъщност затварянето ще бъде от неделя вечерта. Новите екологични автобуси, които тестват от градски транспорт, се харесват на варненци. От Общинското дружество са доволни от възможностите на хибридни автобус. Паралелно по улиците се тества и електробус, но в студените дни батерията му не може да издържи цял ден. В градски транспорт са доволни от възможностите на новия хибриден соло автобус. Той се тества във Варна до края на февруари, а изпълнителният директор на общинския превозвач инженер Злати Златев се надява автопаркът да се здобие с 10 хибрида.
Според инженер Златев, единичното возило, което има и дизелов двигател, се държи на пътя отлично, дава до 8 литра на 100 км пробег икономии и няма опасност да спре на пътя. Паралелно по улиците върви електробус, който обаче в студените дни не изкарва цяла смяна и трябва да се презарежда. Модерните автобуси са засичени по различни линии и се харесват на гражданите. Те споделят в социалните мрежи, че това е бъдещето, а допълнително са впечатлени от възможността да седнат на допълнителните седалки, които са на местата на правостоящи. От градски транспорт са на мнение, че хибридът е подходящ за нашите условия. За сега обаче няма оферти от полската фирма. С военен ритуал за упокойна молитва и поднасене на венци и цветя варненци почетоха 119-та годишнина от кончината на капитан Петко Войвода. Великият революционер е прекарал последните 20 години от живота си във Варна и е погребан на старите гробища. На 7 февруари тази година отбелязваме 119-та годишнина от кончината на капитан Петко Войвода. Известният български революционер е посветил живота си на освобождението на беломорските българи и обединението им с България. Защитник е на Родопите, борил се за свободата на потиснатите в османска Турция. Паметта му беше почетена пред гроба му във Варна с военен ритуал и поднасене на венци и цветя. За упокойна молитва отслужи протосингелът на варненската света митрополия отец Димитър. Сам ти, Господи, упокой душата на починалия твой раб Петко. В място светло, в място прохладно, дето няма никаква болка, скръп и въздишка. Господо, помолим се! Хората помнят делата му с много обич. Петколю капитанине, Петколю командирине, къде стоварил справедливия си гняв, къде не успял да скрие щедростта и благородството на мъжкото си сърце, къде го проболи с нож, къде с куршум го намерил, с 33 рани от 110 сражения, къде с българска дружина, къде с доброволци по чужда земя, но винаги с една мисъл и една цел – народната свобода, човешката чест и достоинство. Великият революционер е прекарал последните 20 години от живота си в града. През май 2011 година капитан Петко Войвода е удостоен посмъртно със званието почетен гражданин на Варна. На преклонението присъстваха представители на местната власт, неправителствени организации и граждани. Събитието е организирано от тракийско дружество капитан Петко Войвода. Церемонията приключи с минута мълчание и падане на колене в памет на войводата и всички дали живота си за свободата на отечеството. Децата, чийто майчин език не е българският, да взимат допълнителни уроци в училищата и детските градини у нас. Това предвиждат от Министерството на образованието по линия на Европейска програма. А целта е учениците да не отпадат от системата. Децата, чийто майчин език не е българският, ще посещават допълнителни уроци. Детските градини в страната ще имат възможността да организират до още 200 часа по български език, а училищата и по други предмети. Това съобщи министърът на образованието и науката Красимир Вълчев. Средствата за допълнителните уроци по български език ще бъдат осигурени по два стартиращи проекта по оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж». Чрез тях ще имаме възможността да направим обученията по български език по-многочасови и да обхванем повече деца. Учителите трябва да направят индивидуални оценки, които да покажат нуждите. Целта е да не се натрупват образователни затруднения и учениците да не отпадат от системата, заяви просветният министър и допълни, че допълнителните часове ще се заплащат по линия на проектите. Виртуозният цигулар Марио Хосен е новият артистичен директор на Международния музикален фестивал Варненско лято. Програмата на форума започва още през март и е на път да стане най-дългия по продължителност фестивал. Следвайки политиката на община Варна за развитие на културния туризъм, Варна на 4 сезона.
Най-дълголетният фестивал на България Варненско лято е вече и с най-дългото годишно издание. 93-я музикален фестивал е на път да покрие 4-те сезона в годината. Началото ще бъде още през март с Виенския камерен оркестър. Първият гала концерт с автентичен виенски дух на класа и класика подготвя програма от произведения, включващи избрани творби от Франческо Джеминиани, от Орино Респиги, Едвард Грик и Николо Паганини. Солист и диригент на предстоящия концерт ще бъде виртуозният цигуар професор Марио Хосен, чиято харизма и сценично присъствие му печелят безапелационна слава в най-класните концертни зали в света и с основание го наричат българският Паганини. Позната като един от най-добрите интерпретатори и експерти на творчеството на Паганини. Професор Хосен е и новият артистичен директор на фестивала. Приемам ангажимента, който и поканата на община Варна да поема като артистичен директор да участвам в този великолепен екип в програмирането на тази годишното и следващо годишното издание на фестивала като голяма отговорност. Истински съм щастлив, че с един великолепен колектив ние ще работим и ще се опитаме да докажем престижа и реномето на един от най-старите фестивали, не само в България, в Европа. В майсторските класове в новото издание на Международния музикален фестивал са предвидени блиц-школи, концерти с няколко акцента. Три опери, два мюзикъла, един балет и един концерт-проект пък ще има и в летния театър, анонсира директорът на театрално-музикалния продуцентски център Даниела Димова. Многобройни са заглавията и изпълнителите, модулите и проектите. И ако фестивалът е бил създаден само за лятно развлечение, за това последните години е доста широк диапазон от време, през който се провеждат тези инициативи, каза заместник-кметът на Варна Коста Базитов. Към новините от света, самолет, изпълняващ полет до Франция, беше принуден да се върне обратно на стокхолмското летище Арланда заради бомбена заплаха, съобщиха шведските спешни служби и полиция. Самолетът на норвежките авиолинии с 169 души на борда бил излетял за Ница, когато около 10 часа и 40 минути тази сутрин постъпила заплахата. След като кацнал в Стокхолм, самолетът Боинг 737 останал паркиран на разстояние от сградите на терминала на летището. Полицията е на мястото. Още от света вижте в следващата хроника. Президентът на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и британският премиер Тереза Мей в четвъртък се споразумяха за продължаване на преговорите за излизане на Великобритания от Европейския съюз. Главният преговарящ Мишел Барние ще се срещне в понеделник в Страсбург с британския си колега Стивън Баркли. Мей и Юнкер пък ще разговарят отново преди края на февруари. Днес двамата описаха срещата си за сделката за Брекзит като солидна, но конструктивна в съвместно изявление. Извадиха тяло от отломките на самолета, който се разби с аржентинския футболист на Кардиф Емилиано Сала и пилота Дейвид Ибътсън. Тялото беше намерено преди два дни на дъното на океана около остров Гърнзи. Машината се разби край нормандските острови Фламанша на 21 януари. Намереното тяло е транспортирано до Портланд. Подробности около самоличността на жертвата обаче не се оповестяват. Парламентът на Украина одобри с внушително мнозинство закон за внасяне на поправки в конституцията на страната, с които се вписва, че стратегическият курс е към членство в НАТО и Европейския съюз. От 385 присъстващи за гласуваха 334, а против едва 35. Текстът влиза в сила след публикуването му в Държавен вестник. Със закона се обявява за стратегическа цел евроатлантическото членство, задължава се правителството да работи за постигането й, а президентът получава статут на гарант за този курс. У нас, при нас е весело, е насловът на концерт, който изнесоха над 25 деца със специални образователни потребности във Варна. С песни, танци и стихотворения те зарадваха гостите в дома за медико-социални грижи в Виница. Имаш хитра мучунка, носи само маймунка. Повече от 25 деца изнесоха концерт с наслов «При нас е весело» в дома за медико-социални грижи за деца във Варненския квартал Виница.
Младите таланти са от дома, от средното общообразователно училище за деца с нарушено зрение, професор доктор Иван Шишманов, от дневния център Ривиера и от детска градина Иглика. Проявата събра над 50 гости, а идеята на организаторите е да покажат, че талантът на децата с специални образователни потребности не е за подценяване. Интересни изпълнители и таланти, особено с така сериозна доза талант, те ще концертират. Тоест не е изява концерт, в който те да стоят само да гледат, те де-факто концертират. И под наша режисура, нали, това е така спектакъл, който мисля, че можем да го наложим като традиция и нещо хубаво, позитивно, определено нещо със знак плюс. На днешния празник ще се насладим на постиженията на децата, които имат трудности по своя път. Но въпреки това, ние сме свидетели как те смело крачат напред и разсъфтяват пред очите ни. Специално внимание в празничния ден беше отделено и на екипа на Дома за медико-социални грижи, на хората, които с любов, труд, професионализъм и всеотдайност помагат за лечението и възпитанието на децата. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 117, както и на имейл адреса ни newset-черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. От мен и от целия ни екип. Хубава вечер!